той е младок, дето щапурка с сак по-голям от него, ще стане голяма работа. Казва се Йордан Йовчев, ама му викаме Джуги. Годината е 1992. Разпадът на социалистическия блок вече е факт. Гимнастиците на отмиращия Съветски съюз се състезават за последен път заедно. Белорусинът Виталий Шербо печели 6 златни медала в спортната гимнастика. 4 от тях само ден. Тези игри са и началото на стръмния олимпийски път на Йордан Йовчев. Той е на 19 години и е най-младият мъжкия отбор на България. Йордан все още няма амбиции за медали. Той просто трябва да играе добре и да подкрепи по-опитните си съотборници. Тогава аз все още не знаех къде точно се намирам и какво точно става около мен. Новакът Йовчев има втори по значимост принос за отбора на България, след лидера Калофер Христозов, който влиза в финала на Халки. В Барселона знаех само, че трябва да дам най-доброто от себе си. Като цяло, мисля, че се справих с задачата си и се представих много добре. Само дето не ни остана време да отидем на една коризма.
Световното първенство в СБЕ е най-важният шампионат за годината. Освен това, то е и квалификация за Олимпийските игри през 96-та година. На японска земя китайците отмъкват и отборната, и индивидуалната титла. За България резултатите са добри. Йордан Йовчев и Красимир Дунев печелят първите си световни медали, бронзови, съответно на халки и висилка, пред екзалтираната публика. Българите се класират 10-ти и печелят виза за Атланта. Когато се трудиш съвестно, нещата сякаш започват да се случват от само себе си. Пробивът на Йовчев и Дунев сред световния елит идва на време. До Олимпийските игри в Атланта остава по-малко от година. Нашия спорт е труден, опасен и затова изисква постоянство през цялата година. Красимир Дунев и Йордан Йовчев посребряват медалите си на следващото световно първенство в Пуерто-Рико. Към това добавят съответно злато и сребро от европейския шампионат в Копенхаген. Така, стъпка по стъпка, започнахме да вярваме, че върховете не са недостижими за нас.